Здравейте, приятели, добра вечер. Започваме днешния епизод на Контракоментар. В самото начало, може би, на предизборната кампания за местните избори и в разгара на голямата политическа драма около некоалицията, този ироничен израз придобил популярност и гражданственост напоследък, може би и заради старателното усилие, с което и двете страни, участници в сегашната форма на управление, избягват термина коалиционно споразумение. И малката коалиция ГЕРБ-СДС и другата малка в общия състав на управляващото мнозинство коалиция, Продължаваме промяната и Демократична България, и двете сложно съставни формации на управляващата ни не коалиция, предпочитат всичко друго, но не и да го наричат коалиция. В разгара на тази драма, в момента такът и в парламента дебати около бюджета, видяхме сблъсък вербален между Делян Добрев и финансовия министър Асен Василев относно бюджета, а и не само това, разбира се. Днес мой събеседник ще бъде доцент Огнян Минчев. С него ще обсъдим точно тази ситуация, настоящата, актуалната политическа ситуация, но също така и с препратки към един по-голям проблем, който е извън пределите на България, геополитическата обстановка и ситуацията, която променя динамично света пред очите ни в резултат на руската война срещу Украйна, агресията на Русия, която започва иначе далеч назад през 2014 година, а знаци за тази агресия имаше още през 2007 година, когато Путин произнесе една знакова реч в Мюнхен. Но така или иначе, реално за конфликт военен между Русия и Украйна говорим за не по-рано от 2000, не по-късно всъщност, от 2014 година. И точно в тази сложна ситуация, в която всяко вътрешно политическо действие със сигурност дава отражение и върху начина, по който България седи и изглежда на геополитическата сцена, ще разговарям с доцент, доктор на социологическа наука и преподавател в Софийския университет Свети Климент Охридски, господин Огнян Минчев. Започваме разговора с него. Здравейте! Добър ден! Благодаря за това, че приехте поканата за този разговор. Чухте уводните ми думи. Наистина можем и да говорим за такава пряка връзка между вътрешно-политическа обстановка и начина, по който България реагира на... Аз избягвам клишетата, но това е предизвикателство на тези предизвикателства, които са буквално пред целия свят, пред системите, политическите, икономическите, системата за сигурност, глобално предизвикани от руската агресия в Украйна. Настоящия период е максимално пряка тази връзка между вътрешно-политическите развития в България от последните 3 години и геополитическата среда, в която ние се развиваме. През последните 30-летия и половина, след рухването на комунистическия режим, България разви една хибридна социална и политическа система. На повърхността това беше една преписана от западните демокрации, демократична политическа система, система на пазарно стопанство и така нататък, която трябваше да изравни условията на българското обществено развитие с тези, които съществуват на практика в Европа, тази Европа, към която се стремихме и в която крайна сметка успяхме да се присъединим през 2007 година. Но това беше на повърхността. В дълбочина в българската икономика, българското общество бяха създадени дълбочинните връзки, бяха запазени дълбочинните връзки и зависимости между българската инфраструктура на властта, наследена от комунистическия режим, и руската постсъветска инфраструктура на властта, наследена от институциите на Съветския съюз. Двете страни развиха специфични форми на олигархична система, при която взаимоотношенията между по-големия и по-малкия брат, традиционни, както знаем, за отношенията между България и Русия, се реализираха в няколко посоки на пряка зависимост, аз бих я нарекал колониална зависимост на България от постсъветска Русия. На първо място енергийния монопол, който бе съхранен след рухването на Съветския съюз, с практическия монопол в снабдяването на България с газ, течни горива, нефт, ядрено гориво, енергийни технологии и така нататък.
На практика този енергиен монопол създаде инфраструктурата, при която минимума, програмата минимум на руското стратегическо присъствие в България беше гарантирана. Вторият основен компонент на това стратегическо въздействие на постсъветска Русия върху България е свързано с обстоятелството, че една малка част от свръхпечалбите, които се извличаха и продължават в известен смисъл да се извличат от руския енергиен монопол в България, бяха пренасочвани към система на подкупи, на организирана корупция, насочена към върховете на властта в България, като по този начин политическите решения, икономическите решения на българските публични институции бяха насочвани в посока, която да бъде благоприятна както за новосформиралата се българска олигархия, тясно свързана с Русия, така и за самата руска олигархия и нейните стратегически интереси, свързани с функционирането на руската държава, на вертикала на властта в Кремъл. Да, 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 слушам, слушам. И от тази гледна точка, ние наблюдаваме, а и много дълго време предупреждаваме, че докато отношенията между Русия и западния свят са добри, каквито бяха 90-те години, първото десетилетие на нашия век и така нататък, тази хибридна система да принадлежиш институционално на повърхността на Запада и да си дълбоко вътрешно зависим, и то точно в тези стратегически измерения на енергетика и корупция от Русия, на практика означават едно, образно казано, разкрачено положение на българската държава и на българското общество, което при изостране на отношенията между Изтока и Запада ще създаде драматични проблеми на България. И това се случи на практика в процеса на наистина на изостряне на отношенията след 2014 година и особено след началото на руската агресия, откритата руска агресия срещу Украина на 24 февруари 2022 година. В този смисъл всичко това, което тече като геополитически процес на изостряне на отношенията между Изтока и Запада, на санкции, на скъсване на търговските, на политическите отношения между Европа и Запада от една страна и Путинова Русия от друга страна, има преки и драматични въздействия върху българската вътрешна политика. Тези въздействия започнаха още с провала на Южен поток и рухването на КТБ, което беше свързана реалност с провала на Южен поток през 2014 година. И продължават с пълна сила и до ден днешен. На практика кризата, политическата криза в България, свързана на повърхността с протестите от лятото на 2020 година, е също така пряко последствие от това дълбоко преструктуриране на условията, в които съществува по-настоящем господстващия в България елит, олигархичен елит, свързан с институциите на властта и с дълбокото задкулисие на българската икономика. Всъщност, тази тема е изключително важна и аз със сигурност ще се връща на нея и в течение на този разговор, но може би ще ви потърся да коментираме изцяло въпроса, свързан с геополитиката и начина, по който България седи в този геополитически разговор и проблематиката, произтичаща от това. Но ми се иска, ако акцентираме сега в разговора върху вътрешно-политическите ни драми, през този разговор да се опитаме да си обясним доколко добре седим именно в тази плоскост, на плоскостта на динамично променещия се свят по отношение и на сигурността, и на икономическите взаимоотношения, и на политическите приятелства и така връзки, които се изграждат или преосмислят в момента заради войната на Русия в Украина. Но наистина аз съм съгласен с това, което казвате, че у нас се запази и дори се доразви и достигна до много така доста хипертрофирали мащаби тази сложна система от подкупи и организирана престъпност и тази олигархична корупционна шапка върху политическия ни живот, върху политикума, може би е подходяща дума у нас, която така и не успяхме да преборим. И може би тук наистина е разумно да започнем с един въпрос. От години, може би две десетилетия ще станат, не мога да претендирам за точна хронология, ние обсъждаме въпроса, българското общество обсъжда въпроса с главния прокурор като
един от символите на това защо у нас няма качествено правораздаване и преследване на точно този тип организирана система от подкупи и политическа корупция, проистичаща от това. Главният прокурор. Преди около месец в едно свое интервю заявихте, че Иван Гешев има намерение да влиза в политиката и че трябва да побърза да това, нали, да се случи, да започне най-сетне това да го прави. Изглежда той ви е послушал и дори дава изявление в тази своя нова роля на политик. Първичният въпрос е доколко това е нормално за човек на толкова високо ниво в правосъдната ни система, толкова рязко да прескочи в политическия живот. И другия не по-малко съществен въпрос е колко дълъг живот виждате на неговата политическа кариера? Колко дълъг според вас ще бъде политическия му живот? Вижте, прескачането на Иван Гешев в политиката толкова бързо и толкова драматично, можем да си го обясним с факта, че той наистина по един много драматичен начин бе освободен от позицията си на главен прокурор. Да. Той бе освободен по начин, който дори затвори пътя му към оставане като обикновен магистрат в рамките на да. Прокуратурата. Но проблемът не е в личността на Иван Гешев, проблемът е в това защо главният прокурор създава такава атмосфера около себе си в България. Да не забравяме, че неговият статут бе утвърден в Конституцията от 1990 година с усилията на тогавашната БСП, която в статута на главния прокурор искаше да въплати определени гаранции за това, че няма да бъде преследвана в посткомунистическа България. Че ще може да се запази от преследвания. Това се оказа илюзия, че един толкова богато овластен главен прокурор с 7 годишен мандат, с практическа функционална независимост в рамките на съдебната система и не само на нея, може да пази БСП. Това беше илюзия, защото просто буквално на следващата година дойде едно правителство на Филип Димитров и едно парламентарно мнозинство, което инициира избирането на Иван Татарчев и първото нещо, което новия главен прокурор направи, беше да арестува Андрей Луканов, както си спомнят твоите родници, може би, в целия този процес. Така че плановете на БСП се оказаха сметки без кръчмаря, но така свръховластения статут на главния прокурор в България беше запазен с целия така и културен и институционален товар на наследството от комунистическата епоха, с мощната прокуратура, която беше, нали, един от ударните инструменти на партията в предходната епоха. И разбира се, след като разполагате с такава мощна концентрация на власт в ръцете на главния прокурор, би било глупаво, ако разполагате с политическа или с икономическа или с двете власти едновременно, да не се опитате да се възползвате от тази концентрирана власт на главния прокурор. От тази гледна точка, главният прокурор, който и да е бил конкретна, която и да е била конкретната фигура, седнала в стола на главния прокурор, винаги е била обект на много силно лобиране и интегриране в реалните вертикали на олигархичната власт в България. След 2013-2014 година кръгът беше затворен, кръгът именно на олигархичния контрол върху силовите институции в България, институциите за сигурност, съдебната система, включително прокуратурата. И от тази гледна точка главният прокурор се превърна в интегрална част от цялата тази система, която бе смазвана или, така да се каже, вървеше първоначално с усилията на КТБ, а след фалирането на КТБ с финансиране, неформално финансиране по неформални канали. Но цялата тая пирамида работеше за българската олигархия и нямаше никаква друга възможност за това да работи за някого другиго. Нещата започнаха да се ожесточават и да се превръщат в особено конфликтни тогава, когато вследствие на външен натиск, Магнитски, например, да. Стана ясно, че тази свръхконцентрация на олигархична власт в ръцете на библиотекарско-сарайската групировка,
не може да бъде толерирана от нашите партньори, както в Европа, така и в Съединените щати, от гледна точка на сигурността, от гледна точка на тяхната загриженост за общата система за сигурност, в която ние участваме. Това е една друга дълга тема, която можем също така при възможност да разгледаме. Но факта, че върху тази основна групировка, сарайско-библиотекарска групировка в българската олигархия, беше оказван все по-силен натиск, това изостри отношенията между нея и другите олигархични групи в инфраструктурата на българската икономика и отчасти политически институции, доведе до война между олигархичните кръгове и тази война на практика се преля на българските площади и улици през 2020 година. През юли 2020 година. С това не искам да кажа, че хората излезли на площада през 2020 година с така инструменти на олигархичната власт. Те бяха, голямата част от тях, напълно почтени граждани, решени да предизвикат съществена промяна. За пореден път решени да предизвикат съществена промяна в българското общество. Други въпрос е, че инфраструктурата на властта и на парите, стояща зад тези хора на площада, на практика изразяваше именно вътрешните конфликти и сблъсъци на българската олигархия, което доведе до извеждането в предна позиция на самия президент и разгръщането на тази политическа криза, която на практика докара нещата до там, че в продължение на 3 години ние имахме няколко поредни абортирани парламента, поредица от институционални кризи на изпълнителната власт, на парламентарните мнозинства, които не могат да бъдат съставени и така нататък. И нещата достигнаха до това, че поредица от служебни правителства трябваше да управляват под авторитарния едноличен контрол на Румен Радев като президент на страната. Това е кратката история на този процес, който в крайна сметка трябва да се има предвид тогава, когато оценяваме и сегашното развитие на политическия процес в България, кое е възможно и кое не е възможно да се случи при излизането на страната от политическата криза. Иска ми се да не пропуснем въпроса с това как се стигна конкретно като механика до отстраняването на Гешев от поста главен прокурор, но преди това този конфликт вътрешен в политико-олигархичния модел у нас, който описахте за периода 2020-2023 година, не беше ли аналогична ситуацията през 2013 година, когато Пеевски стана за малко шеф на ДАНС, Орешарски беше министър-председател, много компромисно решение тогава, струва ми се, и крайно безпринципно пък по отношение на Пеевски и неговия уикенд като председател на Държавната агенция за национална сигурност. Не беше ли същата ситуация горе-долу тогава и ако има някакви разлики или дори сходства да има, в какво този процес не успя тогава, 2013-2014 година, това са над 400 дни ежедневно с различна посещаемост, но ежедневни протести в България, които ангажираха сериозно и наши сънародници извън граница, участваха пряко или косвено, присъствено или през организиране на протести в градовете, в които живеят. Приликите и разликите между 13-та и 20-та година? Аналогия може да се прави, но по никакъв начин не можем да говорим за един така за много силно подобие, защото на външен израз това бяха протести, едните и другите събития бяха протести. През 2013 година обаче имахме доста по-силна лидерска криза. На практика протестите не излъчиха функциониращи политически лидери. Да. Имаше опити за гражданско лидерство, но тези протести не излъчиха политически лидери. И от тази гледна точка протестите не можаха да бъдат впрегнати в една по-координирана вълна на политическа промяна. Това, що се отнася до самите протести. Що се отнася до вътрешния контекст на самите протести... В резултат на тях се случи това, което се случи с КТБ. Нали, това е така. Това е така. Въпросът е, че на практика след
един мандат управление на ГЕРБ, ядрото на българската олигархична инфраструктура прецени, че ГЕРБ не обслужва достатъчно адекватно неговите интереси. Това беше свързано и с отказа от тези стратегически енергийни проекти на Москва в България. Това беше свързано и с така взаимоотношенията между правителството, първото правителство на ГЕРБ и Сарайско-библиотекарската групировка около КТБ и така нататък. Това беше свързано и с недоволството на определени руски интереси в България, което се прелява в първите протести от 13-та година, януари-февруари, които избухнаха и така нататък. Но на практика, тази ситуация, особено след изборите, които доведоха БСП и ДПС на власт с правителството на Орешарски, на практика тогава бе направен първият систематизиран опит за пълен контрол на тази вече доста добре поела контрола върху страната олигархия, да поеме изцяло контрола и върху политическите институции. И назначаването на Пеевски за шеф на ДАНС беше именно стъпката, която да постави и силовите институции под контрола на този олигархичен кръг, на тази олигархична инфраструктура и оттам нататък да се върви към пълно завземане на властта. Но протестите, голямото достоинство на протестите беше, че осуетиха този план. Протестите осуетиха този план и вторият етап от осуетяването на този план беше рухването на проекта Южен поток, което доведе до рухването на КТБ. Тази гледна точка имахме рухване на плана за пълно завземане на властта по този начин. Чрез Пеевски, ДАНС, Южен поток, КТБ и така нататък. И беше направен заобиколен опит, този път обаче успешен, за овладяването на цялата държавна пирамида през една нова инфраструктура на неформално сътрудничество между ГЕРБ в неговия втори мандат от една страна и базисната групировка, Сарайско-библиотекарска групировка от друга страна. Това неформално сътрудничество, което се разви като сътрудничество между ГЕРБ и ДПС, корпоративната пирамида на ДПС, на практика доведе и до изграждането на цялата тая система на контрол върху институциите, включително на правосъдието, за която стана дума при предишния ви. Да, разбирам. Самия Пеевски през тези 10 години, буквално от 13-та до 23-та година, сякаш преминаваше през такъв рехаб процес, нали, на рехабилитационен процес, да го кажем, до момента, в който изгрява в пълното си политическо великолепие. В момента той е една от основните политически лица в момента в парламента. Участва на всякакви нива по всевъзможни политически преговори, свързани с законодателната дейност на парламента. Дали обаче ДПС, силата на Пеевски и ГЕРБ не стоят именно за този много рязък и бързо реализиран план за отстраняването на Гешев от поста главен прокурор? Разбира се, че стоят. Но това е периферия, това е следствие. По-важното е какво стои зад това следствие, какви са причините за всичко това. Когато говорим за тази олигархична инфраструктура, ГЕРБ, ДПС, новата роля, за обиколна роля, която корпорацията на ДПС играе по отношение, неформална по отношение на властта и така нататък, ние имаме предвид една конфигурация, която освен всичко друго обслужва и много пряко връзката между София и Москва, между България и Русия, по отношение на всички видове монополи, по отношение на всички видове възможности, които Русия получава за влияние върху България. Русия влияе върху България, упражнява колониален контрол върху България през интересите на българската олигархия. Подкупвайки я, давайки и определени бонуси и така нататък и така нататък. Българската олигархия функционира през контактите си и взаимните си проекти с руската олигархия. Само че дойдохме до вододела, за който стана дума преди малко. Скъсването на отношенията между Запада и Русия доведе до там, че не можеш да бъдеш открито про-руски
функциониращ управленец, икономически или политически, в една България, която може би до голяма степен формално, но все пак е част от западния свят. Европейски съюз и НАТО. И от тази гледна точка се постави въпроса, включително и за нашите съюзници, по какъв начин трябва да бъде реформирана България, за да може тя да заеме своята адекватна позиция, съответстваща на принадлежността й към Европейския съюз и към НАТО. С протестите от 2020 година беше направен опит тандема ГЕРБ-ДПС да бъде изтласкан от упражняването на политическата власт и на връзката между олигархична, икономическа и олигархична политическа власт, и този тандем да бъде заменен от нови реформистски сили, като хубав лош Румен Радев бе привидян като възможен лидер, ако не за друго, защото няма друг. Ако няма друг, като няма риба и рака е риба, Румен Радев бе привидян като възможна фигура, която да изиграе подобна алтернативна роля. Оттам започна изграждането на неговата система на властта, от това, че той бе легитимиран във вакуума на властта, който бе създаден с изтласкването на ГЕРБ и на ДПС. А не е ли така, че този вакуум, всъщност основното усилие да бъде запълнен, беше насочено към Възраждане, които са откритите, макар и с завуалирани послания, откритите проруски дейци на нашата политическа сцена? Защото Радев сякаш остава на един малко по-заден план през неговата политика с двойна употреба. В Брюксел и когато се среща със своите колеги на международно ниво, той говори, действа и подписва проевропейски документи срещу агресията на Русия и в подкрепа на Украина. Бързайки обаче да се върне към София, в София той вече отправя, дори от Брюксел често се е случвало да отправя послания към Кремъл и към своята проруска и на Възраждане също така проруска аудитория. Кой е доминиращ, това допълващи, подкрепящи се проекти ли са двата според вас, или конкуриращи се проекти са Възраждане на Костадинов и все още неясната аморфна политическа идея за Радев? През 2020 година до Възраждане има много време. Ние говорим за един Радев. Бяха на площада, бяха. Бяха на площада. Те са били на площада, това сигурно е така, но за Възраждане е още рано да говорим тогава като ключов играч. Говоря за Радев като ключов играч, защото той беше припознат не просто от Москва, откъдето винаги е бил припознат. Той беше припознат от Запада, като човека, да, който може да изиграе едва ли не антиолигархичната роля и реформистската роля в българската политика. През него бяха излъчени политически алтернативни фигури, каквито, напомням, през 2014 не бяха излъчени. Тези политически алтернативни фигури първоначално бяха, нали, Петков и Василев, някои други също така. Около Радев се завъртяха и други малко по-стари политически фигури, опитващи се да се ребрандират като Майя Манолова, там, Хаджигенов, Бабикян и така нататък, не искам да изброявам всичките, беше направен опит за създаване на някакъв нов тип политическа алтернатива. Проблемът на България е в това, че с ресурсите, с които разполагаме, ние не можахме да създадем политическа алтернатива. Като тръгнете от тези смешни действия по площадите с развалените яйца и развалената риба, като минете през хаотичните 2-3 парламента, които не можаха нищо да произведат, освен вътрешни крамоли и скандали, и като стигнете, в крайна сметка, до правителството на четворната коалиция, което беше най-систематизирания опит да се формира реформистка алтернатива на статуквото, припознато като ГЕРБ и ДПС, за да може да бъдат направени някакви стъпки към обновление на не само на правосъдието, но на българската политическа система и обществена система като цяло. Сега, самата четворна коалиция с нейната хетерогенност, с пеоративната роля на формации, като Има такъв народ в нея, с сляпото припознаване на БСП едва ли не като реформистка сила, откъде на къде. Да не продължавам изброяването, това беше очевидно много слабосилен опит, да не кажа импотентен опит.
И не случайно, че четворната коалиция бе свалена много бързо, просто защото в определен момент се оказа, че тя не изпълнява, не изпълнява ролята, за която е припозната от нови силни властови фигури, включително Румен Радев. Нали? А самия господин Радев, доколко си струва да се гледа сериозно на все още не официално и детайлно поднесената хипотеза за това, че той на практика при Рожен започна неговата, струва ми се, предизборна кампания сега. Той отправи за пореден път доста разделяща обществото и обидна за една част от обществото реч, определяйки значителна част от българските граждани като нихилисти и безродници. Но доколко трябва да обръщаме сериозно внимание на този етап на хипотезата, че всъщност неговия политически проект ще започне най-вероятно като кметски политически проект, именно през предстоящите на есен местни избори за местните органи на властта. Доколко това е валидна според вас хипотеза? Говори се за едно ядро от кметове, които дори от записа, на който изтече от, беше публикуван от форума на Продължаваме промяната, се говореше за кметове, които масово ще се присъединят към партията или проекта на Радев. Говори се за бранд Родопи, икономически проект, но включващ конкретно кметовете на населените места от региона. Та да, Радев към активното участие в политиката през местните избори ли гледа според вас? Господин Генов, никак не ме е страх от политически проект на Румен Радев. Никак не ме е страх. Той може да си направи партия, кметска или някаква друга. Може ловно-рибарска дружинка да си направи. Радев, за добро или за лошо, за него за лошо, разбира се, се провали. Истината е тази. От тук нататък той може да размахва оръжия или да се нали, преструва на човек, който едва ли не, сега ще ви покажа аз на вас, но за съжаление, или за добро или за лошо, той се провали. Тъй като Радев, както вече казах, през 20-та година бе припознат за алтернативата, за лидера на алтернативата. Самия факт, че той концентрира толкова много власт в ръцете си, доведе при него, около него се скупчиха всички олигарси. Те се помириха. Тези, които се сбиха през 20-та година, през 22-та вече се бяха помирили и обединили около новия център на властта при Радев. ГЕРБ продължаваше да бъде нелегитимна, ДПС продължаваше да се обажда, обаче на нея никой не гледаше сериозно като властови фактор. Радев държеше възможността действително да се превърне в властови център за продължителен период от време, но трябваше да го направи доста по-интелигентно, отколкото протече изпълнението. Той, вместо да го направи интелигентно чрез определени институционални инструменти, които са легитимни, той тръгна да събира власт в себе си, еднолична власт, тръгна да чисти държавната администрация, тръгна да създава конфликти, да не изброявам всичките му грешки. Назначава посланици, т.е. гледа и към външната политика. Всичко. И от тази гледна точка, като сложим и това, че непрекъснато защитава нали, руската агресия в Украина, Радев за по-малко от 3 години напълно се делегитимира първо вътре в България като реформистка сила, тъй като, както казах, той събра олигарсите около себе си, започна да разпределя парсата той вместо предишните структури, които съществуваха. А в международен план той се делегитимира напълно, защото той бе припознат като човек, който стои на страната на Путин в това геополитическо разделение. Начало на една натовска държава, начало на една държава в Европейския съюз. И от тази гледна точка Радев трябваше да бъде оставен на страна. Трябваше да бъде създадено правителство, което да възстанови конституционния порядък в България. И по този начин Радев да бъде оставен на страна. Трябваше да бъде оставен в ролята на есеист, какъвто в момента нали, той се изявява публично. Обаче, по-интересният въпрос е, значи, тези сили и фактори, които доведоха Радев до центъра на властта през 20-та година и които го отстраниха от центъра на властта 2-3 години, 3 години по-късно, какво направиха с този вакуум? Вакуума на властта в България, който продължава да бъде проблем. Според мен търсят начина да го запълнят. Краткият отговор на въпроса е следния.
Да. Тези, които бяха отхвърлени като нелегитимните представители на олигархията, корупцията и връзките с путинизма и така нататък, ГЕРБ и ДПС, успяха майсторски да изиграят един обратен завой, да обещаят на когото трябва, каквото трябва, и в момента те се завърнаха като реформистски сили. Гледайте ги какво правят, вие сам споменахте. Пеевски как прави реформи в парламента, Бойко Борисов как прави реформи в парламента, ами те, дето се вика реформаторите, не могат да се обадят от тях. Да, нямат думата, така е, да. Но това, което казвате за Радев, който се провали като лидер на алтернативата или на реформата, означава ли това, че той ще търси начин да се реализира като лидер на реакцията, като реакционен лидер? Защото тук влиза в много тежка конкуренция с Костадинов. И там е работа, аз това ви казах, че от тук нататък не съм особено притеснен от каквито и да е възможности за политически проект на Радев, защото Радев първо зае позиция в един относително тесен сектор на българската общественост. Това е русофилския сектор, който има около една четвърт от българските граждани за привърженици, в най-добрия случай около една трета. В този сектор има доста мераклии за власт и за контрол. Първо самия Костадинов, който политически е доста по-опитен от Радев, между прочим. Да. И доста по-добре успява да се пласира в ангажирането на подкрепа от тези от една четвърт до една трета български граждани. Там е и БСП с Корнелия Нинова, която се оказа кора в орех, макар и малък. Там са и някои по-малки фракции, които също така няма да си подарят властта, колкото и да им е малка на Радев, а ще си я практикуват. Там е бившия президент Първанов с неговата групичка, там са и някои други по-малки фактори и така нататък. От тая гледна точка Радев ще трябва да се конкурира за едно тясно пространство с хора, които имат повече опит от него, и да, които имат повече възможности от него, като имаме предвид и обстоятелството, че високия все още рейтинг на Радев, 30 и няколко процента, ако се не лъжа, има все още той рейтинг, за сметка на, в сравнение с рейтинга на другите политици, това е впечатляващ за днешна България политически рейтинг, но когато говорим за рейтинга на президента, ние никога не сме сигурни каква част от него е рейтинга на личността, президент, и каква е на институцията? Да. Рейтинг на институцията. Защото и Желю Желев, и Петър Стоянов, и Георги Първанов, когато напуснаха Дундуков 2, се опитаха да продължат политическата си кариера по един или друг начин, но без особеност. Успяха, да. Да, разбирам ви. Добре, начинът по който ГЕРБ и ДПС се ребрандират като реформисти е очевиден, ние го гледаме с очите си. За щастие, по-малко видимо е участието на ДПС във властта, отколкото това на ГЕРБ. Но ето, правителството приема вече управленска програма. ГЕРБ няма да саботира бюджета. Имаше напрежение между двамата. Делян Добрев каза, че Василев е лъжец, пък нали, Василев го обвини едва ли не, че не може да чете, но се разбраха за бюджета. Проблем на лични отношения, освен всичко друго. Да, има много личен елемент, това е факт. Но това достатъчно ли е да въздъхнем с облекчение, че ето, премина пряката непосредствена опасност от сериозна турбуленция в геополитическата ориентация на страната и в крайна сметка сякаш за сега предсрочни парламентарни избори не се очертават и нещата изглеждат стабилни повече или по-малко. Това лъжливо спокойствие ли е? Мъртви води ли са? Мъртво вълнение ли е това нещо или е реалност? Не бих казал, че настоящото регулиране на геополитическата позиция на страната е лъжливо или повърхностно. Мисля, че правителството заема така официалните позиции, които са адекватни на българския национален интерес и на принадлежността ни към международните институции, към които принадлежим. Но това в никакъв случай не е устойчиво преместване от доктрината Радев към доктрината, примерно, ако изобщо може да говорим за доктрина на настоящия премиер, примерно. Това е едно адекватно преместване като политическа позиция, което обаче не е добре основано върху предпоставки в българското общество и българската държава. Защото ние
страдаме първо от последствията на един 15 годишен, много интензивен и много успешен проект на пропагандно промиване на мозъци в България от страна на кремълската пропаганда. Тази кремълска пропаганда не прави само внушения за това, че Русия е добрата, пък Украина е лошата или Америка е лошата. Тази кремълска пропаганда е изключително синтетична. Тя тръгва от най-горните етажи на познанието за съвременния свят. Доктрината Дугин, например, за разликата между Евразия и порочния Запад и така нататък. Между прочим, доктрината Дугин се преподава в българските военни училища. Това не го изпускайте предвид. До там сме стигнали. На практика не че сме стигнали до там, а не сме били другаде. До сега. Като тръгнете от тази философско-геополитическа доктрина на върха и като стигнете до всички други елементи на руска пропаганда в България, официална кремълска пропаганда в България, за това, че България е бедна, нещастна, мизерна заради членството си в Европейския съюз, заради членството си в НАТО, че България се е отметнала от своите интереси, че се ръководи от предатели и така нататък и така нататък. Всичко, целият свят обяснява тази синтезирана кремълска пропаганда, продължение на 15 години, масирана в България. Само едно нещо никога не казва. Каква е алтернативата на Европа? Русия дава ли някаква алтернатива? По този въпрос няма да чуете изказване. И въпроса зададете, няма да го получите това изказване. Вероятно, аз не искам да отклоняваме преклено много разговора, но вероятно дава алтернатива през, примерно, противодействие на гей културата, максимално меко ще го кажа, през утвърждаване и подкрепа за традиционни семейни ценности, през някакъв опит за политическа употреба на християнството, през някаква не много ясно, но все пак отчетливо формулирана панславянска доктрина. Това е всъщност начинът, по който струва ми се, руската доктрина се опитва да се впише в българския политически живот и разговор. Или греша? Безспорно, и това е част от руската стратегия за това Кремъл да бъде флагмана на консервативната революция. Да, точно. И приложна стратегия спрямо България, тези неща функционират и тук, разбира се. Нали? Между прочим, не е задължително тези ценности, ако ги наречем така, или тези политически позиции, да бъдат непременно оркестрирани от Москва. В Полша управляват също консерватори, които до голяма степен споделят значителна част от нещата, които изброихте. Но не в руския контекст, да. С Москва. Но аз исках да кажа нещо друго. 15 годишна руска пропаганда от върха до основата. Много мощна, много ефективна, поради това, че никой не се противопоставя през тези години. А наличие на една значителна част от българското общество, макар и малцинство, която е антизападно настроена на основата на проруските си афинитети или русофилските си афинитети. Разделена България, поляризирани политически позиции в България, ожесточена политическа борба в България, всичко това са предпоставки за нестабилна основа, върху която реформирането на България в европейски, атлантически, антикорупционен и в какъвто и друг план да го вземете, нали, като част от дневния ред на този протест, който започна от 2020 година, няма да бъде лесно. Нито един елемент от това няма да бъде лесно. Слава Богу, че това правителство, което се създаде, поне направи първите стъпки за нормализиране на геополитическото присъствие на страната. Добре, да видим дали това е така. В договорената на лидерско ниво управленска програма, която ще бъде подкрепена от парламентарното представителство и трябва да бъде реализирана от изпълнителната власт, има 5 акцента, 5 основни приоритета: присъединяване на България към Шенген, влизане в еврозоната, овладяване на инфлацията и стабилизиране на цените, изпълнението на реформите по плана за възстановяване и устойчивост, подобряване на ефективността и прозрачността при управлението на общинските проекти. Чета ги. Самата програма е 146 страници.
Означава ли това, че България, независимо от споровете, защото в крайна сметка двете основни управленски субекта са абсолютни антагонисти, нали, аз опустявам винаги нещата, но те се свеждат до това в крайна сметка. Едните са мафиоти, а другите крадат по един лев на всеки литър бензин от джоба на българския гражданин. Нали, това са двете основни обвинения. Но въпреки това е една такава сложна програма с толкова съществени приоритети, бих казал, на близо 150 страници написана. Означава ли това, че България прави крачка към нормалното практикуване на политика? Германия може да бъде дадена за пример. Често я дават анализаторите публично Германия за пример с техните сложни предкоалиционни преговори, управленски преговори, сложни по няколко стотин страници програми управленски. Доста често покрай Меркел, примерно, имахме също много сложни коалиции, ляво-дясно с нещо центристско, да го скрепва, да го залепва това нещо. Към нормална политика ли вървим или тежкия компромис, защото двете позиции са непримирими. Мафията и тези, които крадат от джоба на всеки българин по един лев на литър бензин, няма как да ги преформатираш в нормална политическа политическо нападение един срещу друг, нали? Критика. Нормална политическа критика. Стъпка към нормалното ли е или пак ще го кажа, някаква форма на лицемерие в името на властта? Бих искал да започна отговора си с едно старо правило в политиката. Внимавай какво плюеш, защото в един момент ще се наложи да го изядеш. Вятъра, да, ако духне по-силно в обратна посока, да. В момента всички главни действащи лица, нали, в тази конфигурация, за която споменахте, неизбежно се спомнят тази максима и сигурно съжаляват за част от нещата, които са отправили на среща в продължение на 2-3 години. Но това е в скоби в началото. По принцип няма друг шанс в момента, освен съществуването на тази некоалиция. Да. Както за едната, така и за другата страна. Защо? Първо, защото, ако вземем първо ГЕРБ, тази коалиция е инструмента на релегитимация на ГЕРБ. Чрез тази коалиция ГЕРБ се завръща в ролята на нормална политическа сила, каквото и да означава това. Да. Доколко пълноценно ще стане нормална политическа сила, нали, в очите на мнозинството български граждани, остава да се види, но тази коалиция или не коалиция е инструмента за релегитимация на ГЕРБ. За Продължаваме промяната, Демократична България, тази може би е инструмент за професионализация в политиката, може би. Е начина да се задържат на гребена на вълната, защото провала на тази коалиция ще означава и провал на тази, на провала на това правителство, на това мнозинство, да. Ще означава провала на Продължаваме промяната и Демократична България да се съхранят като основна алтернативна политическа сила. Те започнаха да слизат по стълбичката надолу към все по-тясното си и все по-радикалното си ядро, ако забелязвате последните, нали, 2-3 избора. И от тази гледна точка, ако те се провалят в това управление, процесът ще продължи и те ще се превърнат в средна по размер политическа сила, ако въобще останат заедно, разбира се. Що се отнася до ДПС, тази некоалиция, в която те дори не участват, уж, нали? Това е идеалният начин те да се върнат в ръководна политическа позиция, нещо, което им е отказвано през последните 10 години с много сериозни аргументи, съгласете се. Те не са го и търсили. Пеевски толкова често в парламента пред камерите не сме го виждали за цялата му политическа дейност или целият му политически живот, колкото го виждаме сега. Това, което трябва да утвърждава, той е един от главните евроатлантици на републиката. Да. Това дали е, отклонявам се за малко пак, дали обаче е достатъчно изкупление за него, предвид на това, че той е фигурант на списъка Магницки. За турските служби едни съмнения четохме преди няколко години, свързани с експорт на цигари, а и не само, които достигат до ислямска държава.
Тоест, това, че в България той ще бъде признат волю-неволю, с желание или без, за реформистски фактор, достатъчна индулгенция ли е за него в международен план или ще си остане местна звезда? То остава да се види. Не бих се ангажирал с конкретен категоричен отговор. Но Дън Сяопин на времето беше казал, че не е важно дали котката е бяла или черна, дали лови мишки. Докато въпросната котка лови мишки, по един или друг начин ще има нужда от нея. А пък ако се окаже, че тази котка лови мишки по-добре от някои други котки, които уж са нашите котки, тук виж и се стабилизирала неговата роля в един по-продължителен период от време. Разбирам. Еми, стигаме до сбъдването на мечти. Аз мисля, че дори самия Христо Иванов употреби този израз за некоалицията, която сбъдвала мечти. Ще потърся точно източника, но запечата ми се тази фраза в съзнанието. Самия Христо Иванов пише механизма за решенията, които трябва да се вземат от въпросната некоалиция. Това го разбрахме пак след тази безпрецедентна среща, на която Петков, Василев и Петков, Иванов и Борисов бяха заедно в парламента. Това знак и заявка за какво е според вас? Сбъдването на мечти. Сега аз мисля, че политическата реклама, защото това сбъдването на мечти е част от една политическа реклама, в случая самореклама, която си е направил Христо Иванов. Но без да включваме елемент на романтика, който би бил доста циничен в цялата тая конфигурация, трябва да кажем, че независимо от формата на тази програма за управление, която вие казахте, 146 страници, тези пет акцента са действително доста подходящи, намирам ги за доста подходящи, защото Шенген и еврозоната са основните жалони на завършването на българската интеграция в структурите на Европейския съюз, което пък от своя страна е гаранция за геополитическата ориентация на страната след толкова време люшкане и лашкане между изтока и запада. Преборването с инфлацията е неизбежно дори само за това, че еврозоната не може да бъде постигната, ако инфлацията не бъде редуцирана до определено ниво, но и защото в рамките на българската икономика, ако не бъде успокоена инфлацията, ще бъдат създадени предпоставки за още по-голяма вътрешна поляризация в една страна като България, в която индексът на Джини показва най-голямата поляризация между бедност и богатство в Европейския съюз и много други аспекти на проблема инфлация. И също така, ако се спрем на четвъртия приоритет, нали, оползотворяването на плана за възстановяване и развитие, останаха ни много малко месеци, в които ние да вземем тия пари. Иначе просто тези пари ще трябва да бъдат изгубени за България. Да. Тоест, това е съвсем прагматична цел. Няма нищо свързано с каквито и да идеологически или политически или други разделения. Тук става дума за едни големи пари за България. Кой как ще ги вземе, отделен въпрос, разбира се. Да. Последно, общините. Общинската власт е нещо много важно, защото в България на практика една значителна част от парите, които влизат, могат да влизат и вече влизат чрез общински проекти. И натрупването на достатъчно ресурс на общинско равнище за разработването и за осъществяването на проекти, става въпрос за проекти, оползотворяващи европейски пари, е нещо изключително важно като допълнителен фактор към националните кохезионни фондове, които ние получаваме, за да може България наистина да реализира някакъв малко по-впечатляващ икономически растеж и приближаване до средния терен в Европейския съюз. Аз неволно приписах думи на Борисов на Христо Иванов, но в присъствието на Христо Иванов Борисов, нали, коментира, че мнозинствата сбъдват мечти в момента. А, също не мисля свои мечти, това е извън всяко съмнение. Да, да, да. Така че мнозинствата сбъдват в мечти. Коалицията в момента сбъдва мечти. Не, коалицията сбъдва мечти. Това е, може би трябва да го изведа като заглавие на нашия разговор днес. Двумъса между
руската доктрина в България и не коалицията, която сбъдваме чети, нали? Но аз ще избера. Това ще бъде моя редакционна преценка. Ако вървим към края на разговора, и аз ви благодаря за търпението, искам и се да се върнем в самото начало на разговора ни за преписаната демокрация и преписаната пазарна система. И пак ако вкараме, тук също съм съгласен, преписана, ама зле. Когато надничаш на колегата през рамото да препишеш, често допускаш грешки, защото не виждаш добре или там той недостатъчно добре красиво пише. Нали? Та преписана с грешки тази наша демокрация и пазарна система, сегашната обстановка в света наистина се променят поне две значими системи. Икономическата и системата за сигурност. А това води до промени в политическата система глобално. Факт. И сега ние като сме преписвали грешно в началото, сега имаме шанс да поправим преписаното, да се явим на повишителен, образно казано, или обратното, заради лошото преписване, по-скоро имаме риск да затънем още повече в незнанието си, да го кажем така. Господин Генов, много неща можете да препишете. Държава не може да препишете. Държава не може да препишете. Държавата е творчески продукт. Държавата е продукт на един елит, който нацията излъчва, който трябва да си въобрази държавата, който трябва да творчески да я създаде държавата. Няма държава, която да е преписана. Това са бантустаните се преписват, не държавите. Да. Това е едно. И от тази гледна точка аз бих искал да кажа нещо, което трябва да имаме предвид също така, когато оценяваме шансовете на България, за което и да било. Бих искал да взема за пример номинирането на господин Васил Терзиев за кмет на София от страна на Продължаваме промяната демократична Записал България. Записал съм си го като въпрос, това също. Слушам ви, да. За всички последствия, които това номиниране имаше, няма нужда да и коментираме. Те се виждат, нали, какъв конфликт разпали тази номинация. Вижте, първият етап от посткомунистическото развитие на България приключи. В рамките на този етап реформистските сили след края на 90-те години загубиха битката за създаване на нов национален елит. 90-те години бяха десетилетие, в което алтернативните сили, СДС, сините, няма значение как ще ги наречат, се бориха за това да създадат алтернативен на комунистическия елит. Тъй като комунистическия елит е компрадорски, проруски елит, така нататък. Алтернативните реформистските сили в България загубиха тази битка. Посткомунистическия елит овладя България икономически с олигархията си, политически с това, което успя да наложи като политически отношения и политическо управление, в значителна степен и културно, успявайки да наложи чалга културата като модел на българско национално развитие. Значи наследниците на тези хора, които са управлявали България до 89-та година, в момента са всички партии. Те не са само представители на посткомунистическото политическо крило. Те излизат, както виждате, от Продължаваме промяната, но съвсем ново поколение, което има връзка с баща си и с дядо си, нали, родова, но което има съвършенно други вече обвързаности, гледни точки и позиции. Те са в ГЕРБ, те са в Възраждане, те са в навсякъде са. Този елит е навсякъде. Ние навлизаме в втора фаза на българското посткомунистическо развитие. Ние трябва да разберем, че новите поколения на България, тия, които са сега 20, 30, 40 годишните, за тях нашите конфликти и спорове от 90-те години и от началото на 21 век не разбираеми. Ние първо трябва да им ги обясним и второ трябва да приемем тяхната гледна точка към света като платформа, върху която ще променяме България от тук нататък. Това също е основа за много... Старите битки можем да продължим да ги водим, само че те няма да ни доведат до нищо ново. Това е много сложен въпрос наистина и то е социологичен, политологичен и всякакъв, и въпрос на политическо умение да говориш, нали, на политическа риторика подходяща. Наистина да се обясни на сегашното съвременно активно поколение, което тепърва, нали, ще... е елита на България и политическия, и икономическия, и интелектуалния,
и което наистина е поколение на децата и внуците на това, за което говорим с вас близо час, да се обясни проблема на неуспешния, на недовършения преход у нас на техния език, така че те да го приложат на практика в своите действия, икономически, политически, научни, каквито и да било факт. Това е сложен разговор, няма сега да го започнем, със сигурност ще го продължим, в това съм съгласен. Добре, но доколко, ето, понеже говорим за пакет конституционни промени, доколко, например, тази, аз няма да я нарека второстепенна, защото тя не е второстепенна, но е странно се вписва темата за промяната на националния празник в сложния разговор, който водим, струва ми се, и който в голяма степен е и основан върху управленските действия на некоалицията в парламента и подкрепата на тази некоалиция към изпълнителната власт в момента. Доколко наистина, иначе една толкова важна тема, като темата с националния празник, който е, има и символно значение, дали ще е 24 май, дали ще е 3 март, дали ще е 6 септември, 22 септември, нали? Доколко тя се вписва, а не е просто гръм от ясно небе, който в момента, нали, и на фона на сякаш този второстепенен, даже не и в мейнстрима го няма този разговор, не доминира, но в алтернативната среда, нали, на социалните мрежи го има този разговор. Доколко това е адекватно в момента предложение за политически разговор, обществено-политически разговор според вас? Не дали, и на това отговорете, дали трябва да се промени датата и коя е подходяща, 24 май, 6 септември, 22 септември или някоя друга. Това е, да, това ми е въпросът. Може да ви прозвучи странно, но за мен предложението за промяна на националния празник на България е ключовото, основното предложение от политическа гледна точка, защото и правосъдието ще се промени, и други неща ще се променят с различна степен на успех. Но докато ние не променим менталната инфраструктура, картината на света на българина за това кой е той, коя е България, каква е българската държава, българската традиция, ние ще си останем на практика едни братушки, които трябва вечно да се кланят и да бъдат само благодарни. Не искам да заемам антируска позиция. Но 3 март е празник, който е изцяло вписан в тази доктрина за България, която е доктрината. Добре, че бяха руснаците да ни осигурят, да ни освободят, иначе и до сега ще да бъдем по турско робство. А коя, значи, от другите альтернативни дати? За мен това е много важен проблем, защото трябва да се създаде и да се наложи нова интерпретация на смисъла от съществуването на България като нация. И една нация има достоинство тогава, когато празнува това, което дава, а не това, което й е подарено. От тая гледна точка, за мен 24 май е най-добрия, най-интегралния измерител на българското достоинство, защото 24 май ознаменува това, което България е дала на света, а то е много. То е факта, че още средновековна България, първата българска империя, дава на половин Европа християнството през езика, през писмеността, през културата. Тоест България със своята стратегия, наследена, разбира се, от византийската стратегия на Кирил и Методий, или патриарх Фотий по-точно, но чрез светите седмочисленици, чрез цялата политика на тогавашната средновековна българска държава, България дава на половин Европа възможността да се християнизира. Това първо. И втория голям принос на 24 май е, че българското възраждане започва, развива се и изпълва своята мисия, своето предназначение, преди всичко на основата на културата. Преди всичко на основата на припомнянето за това коя е България и защо е България. Ако нямаше, нали, наследството на образно казано 24 май, нямаше откъде се появи нито Левски, нито Стамболов, нито Ботев, нито никой. Една държава, една общност от неуки хора
не може да роди Левски. И ние трябва да си припомним тези неща и да ги празнуваме, защото това е нашия принос към света. Америка на 4 юли празнува своя принос към света. Франция на 14 юли празнува своя принос към света. Всички водещи държави празнуват приноса си към света. Не това, което са получили от някой друг. Доцент Огнян Минчев в контракоментар, в разговор за руската доктрина, не коалицията, сбъдващите се политически мечти и в крайна сметка, може би чертата на всичко това е начинът, по който България се вписва в момента в динамиката на геополитическите събития, а оттам и перспективата, дали заради лошо преписаната ни демокрация засилваме риска в тази несигурна ситуация или обратното имаме шанс да стъпим по-устойчиво вече в новия, променен със сигурност свят след края на войната, да се надяваме, че той ще бъде по-скоро скоро край, отколкото ще се проточи дълго и продължително. И да, може би това да бъде последния ми въпрос. Оптимисти сте, че ще стъпим от правилната страна? Ето също една разделяща риторическа конструкция. От правилната страна на историята, че ще стъпим в резултат на това, което се случва в момента в България, а и в резултат на да се надяваме приближаващия се край на руската агресия срещу Украина. Мисля, че първите стъпки, които правим, са в правилната посока. Но това не е никаква гаранция. Както ви казах, имаме нужда да преочредим, да преосмислим и да поставим своето национално развитие на една основа, която трябва да определим наново. Това, което е наследството ни от миналото, трябва да имаме критичен поглед върху него. И най-важното, трябва да направим всичко възможно, най-накрая, еманципирайки се от чужди колониални и други форми на контрол, да създадем една макар и малка водеща прослойка от личности в България, които са в състояние, както казах, да си въобразяват, да измислят, творчески да създават. Да създават мечти, да използват. Включително мечти. Разбира се, че много е важно и мечти да създават. Но държава, ние все още не сме възстановили българската държава след 1989 година. Ние продължаваме да бъдем квази държава, която има много зависимости, но няма ясно определени интереси и път, който трябва да следва в защитата на тези интереси. Доцент Минчев, контракоментар, благодаря ви за този разговор, благодаря за това участие. Най-малко три теми нахвърляхме, които умишлено аз изоставих, за да тече разговора в посоката, в която предварително го планирахме. Благодаря ви много за това участие. До скоро. Благодаря. Благодаря за поканата. Хубав ден. Хубава вечер. Подобно. Това беше днешния епизод на Контракоментар. Разговора ми с доцент Огнян Минчев. Искрено се надявам, че отново за пореден път темата, съдържанието, анализа и коментара на моя събеседник допринася за това да имате по цялостен поглед върху това какво се случва у нас в България в момента и разбира се какъв е отзвука и какъв е ефекта върху това как България реагира на външнополитическите дразнители, най-големият от които в момента, разбира се, е войната на Русия срещу Украина, с всички последици върху глобалния ред, икономиката, сигурността в света. Знаете, че контракоментар съществува благодарение на вашата подкрепа и аз, разбира се, ще ви бъда благодарен, ако я изразите. Начините съм ги изброил в описанието към това видео, през Patreon, през PayPal, през платформата YouTube, опцията Membership или членство в канала, или просто като ползвате другите две възможности, SuperChat и SuperThanks. SuperChat е активна в момента по време на излъчването на епизода. SuperThanks е активна, когато гледате епизодите на запис. Също така, колкото по-активни сте в канала, т.е. абонирате се, споделяте видеото, слагате лайкове, пишете коментари, толкова повече контракоментар достига до по-широка аудитория. Това става така, защото YouTube препоръчва съдържанието на контракоментар на повече хора, които все още не са стигнали до канала. Така че бъдете активни. Контракоментар може да бъде място и за вашата реклама, както е място за рекламата на културния център Г8,
място за европейско художествено кино. Намират се на улица Гласто номер 8 в София. Вижте техния рекламен спот, вижте им програмата, изберете си някой филм. В момента тече тяхната лятна програма «Летен кинодвор», а от 1 август съвсем скоро започва програмата им «Кино за пътешественици». Тоест, може да си харесате някой хубав европейски филм и да отделите 2 часа от свободното си време за качествено кино. Ето ги Г8 и веднага след това се разделяме до утре с следващия епизод и гост в контракоментар. Г8. Това бяха Г8, това беше днешния епизод на Контракоментар. Още веднъж ви благодаря за това, че бяхме заедно и тази вечер. Ще бъдем заедно и утре. Бъдете живи и здрави, лека вечер и късмет!